наблюдава спад на обявите за работа, като броят им е почти 44 000 и намалението е с 8,4% спрямо месец септември. На годишна база броят им все още е с 55% повече, сочат данните от ежемесечния анализ на динамиката на пазара на труда в страната, изготвен от сайта за търсене на предлагане на работа Job Tiger. Данните показват, че най-стабилен продължава да е IT-секторът, въпреки лекия спад за предложенията през септември. Виждаме обаче, тук е по-интересно да ви отбележа, че спадът по сектори е следния. Хотели и ресторанти 28% по-малко обяви за работа. Строителство с 9%, производство с 7%. Колеги, дайте и следващата графика. Изненадващия спад, който ние открихме, е логистика и транспорт, здравеопазване и фармация. Както ви казах в началото, данните показват, че най-стабилен продължава да бъде IT-секторът, въпреки лекия спад на предложенията през септември. През октомври отново се наблюдава ръст от 6%. На какво обаче се дължи този спад в секторите хотелиерство, ресторантьорство? Защо виждаме спад на търсенето на работна ръка в здравеопазването, фармацията и транспорта? Това ще си говорим сега с Християн Петков, който е оперативен менеджер в платформа за набиране на работно място. Здравейте, господин Петков, радвам се да ви видя. Надявам се, че се чуваме добре. Здравейте, доброто на вас и на вашите зрители. Може ли да се прави наистина директна връзка с COVID-кризата? Тоест COVID-кризата и последиците след нея? Ами от една страна да, от друга страна в крайна сметка динамиката на пазара на труда се дължи на някаква сезонност. Разбира се, най-така повлияния сектор от COVID-кризата наистина е хотелиерство и ресторантьорство. Миналата година всички много добре си спомняме колко предизвикателна беше за нас и голяма част от тези предизвикателства все още не са приключили и са пред нас. Това, което желая да отбележа обаче, както вие споменахте, че на годишна база броят на обявите са цели 55% по-висок. Всъщност хубавото е, че във всеки един от секторите, дори тези споменатите с забележим ръст през октомври, ние наблюдаваме двуцифрен, на места трицифрен ръст на обявите спрямо октомври през 2020 година. Това означава, че макар и да продължават предизвикателствата от COVID-кризата, до голяма степен секторите и работодателите са се адаптирали и не реагират толкова фрапантно, така да го кажем, при наличие на нова епидемия, на увеличена заболеваемост, прилагане тогава на можем ли да говорим, мерки. Тогава можем ли да говорим за оформена на някакъв вид тенденция или по-скоро не от това, което ни казахте? Защото вие сравнихте 2020 същия период с сега 2021 и казвате, че въпреки спада, който се бележи между двата месеца, септември и октомври за тази година, спрямо миналата обаче, не може да се отчете такъв спад. Напротив, ръст двуцифрен във всеки един от секторите, който наблюдаваме. За тенденция, разбира се, в зависимост от секторите, строителството, например, един сектор, който в момента отчитаме спад, но това се наблюдава през така обикновено във всяка една година. В края на годината намалява търсенето на работници и експерти в този сектор. В началото на годината то се засилва и така продължава с ръст до към края на летните сезони. Когато разглеждахме данните с моите колеги, всъщност направени впечатления, бяхме изненадени от това, че в сектор здравеопазване, фармация, транспорт, логистика има наистина спад на обявите за работа. Защо това нещо се случва и дали е наистина толкова изненадващо? Имате ли вашето обяснение като експерт по въпроса? Да, бих казал, че изобщо не е изненадващо. Специално за сектора здравеопазване и фармация, всъщност това, което причинява спада през месец октомври, е нещо, което наблюдавахме и миналата година. Всъщност е интересно явление. В края на летните месеци българските сайтове за работа биват приемат обяви на чужди работодатели, които търсят служители в този сектор в чужбина. Става въпрос за европейските страни. Това наблюдавахме и тази година през август и септември. И в, като ефект от това нещо, всъщност броят на обявите в този сектор драстично се увеличи през август и през септември. И всъщност в момента се нормализират нивата и наблюдаваме отново предложения за работа основно в страната. Повишаването на безработицата през месец октомври, смятате ли, че ще се отрази на търсенето на кадри?
Кадри се търсят от много време, изключително много. Всъщност ние от години наблюдаваме глад за квалифицирани кадри в страната. Така, не мога да кажа със сигурност какви са причините, конкретните и секторите, в които наблюдаваме повишена безработица, но бих предположил, че това е сектора хотелиерство и ресторантьорство, защото отново с приключване на летните туристически месеци и с навлизането на нови противоепидемични мерки, голяма част от сектора, да кажа, затяга малко условията, преустановява масовото набиране на персонал, дори на моменти се налага да бъдат освободени хора. И всъщност ние виждаме ефекта в момента в началото на ноември. Имам още два въпроса към вас. Интересно ми е, зеленият сертификат започва ли да става изискване в обявите за работа? Започва. Това е нещо, което започнахме да наблюдаваме в последните, бих казал, седмици. Дори още не може да се изгради като тенденция. Но виждаме, че постепенно броят на обявите, които изискват наличие на зелен сертификат, се увеличава. В момента делът на тези обяви е изключително малък. Тук говорим за около 100-130 предложения за работа, които изрично са посочили такова изискване, което е около 0,2% от общия брой обяви. Това, което се вижда в останалите страни, в Европа и в Съединените щати, е, че броят на обявите с специално изискващи зелен сертификат и изобщо поставяне на ваксина расте изключително бързо. Дайте някакво число. Има ли някакво число при вас? Не мога да цитирам цифри. Аз отново казвам, че мога да цитирам за България. Всъщност в момента имаме около 130-140 предложения, които изрично изискват наличието на сертификат. Като може би малко повече от половината са в сектора хотелиерство и ресторантьорство. А започва ли да се наблюдава и ръст по отношение на повече предложения, свързани с работата от вкъщи, така наречения home office? Да. Всъщност всеки месец наблюдаваме ръст от около 5-7% на този вид предложения. За последните 4 месеца, например, броят на такъв тип обяви нарасна в цели 30%. Така че ние очакваме това да продължи като тенденция и все повече да се предлагат позиции, при които се работи изцяло вкъщи или дистанционно от друга локация. Любопитни процеси, тенденции започват да се оформят на пазара на труда, очевидно. Държим връзка с вас и за следващи срещи в ефира на Твоя ден. Много ви благодаря. Това беше Християн Петков, който е оперативен менеджер в платформа за намиране на работно място. А сега какво остава до 11? Какви са следващите теми, с които ще продължи предаването? Вижте!